Днес ще построим собствен квадрокоптер от малкият Volkera QRW100S. Децата сме приготвили двигателите, Wi-Fi модула, ресивера, рамката за батерията, една батерия и сега ще сгубим, като имаме горният и долният капак. Също. Упражнението трябва да ни отнеме около 5 минути. Така че изглежда завършния вариант. Така взимаме долната част, след което взимаме Wi-Fi модулът, който се поставя в долната част. Имаме лентичката. Това, което ни представлява нашият Wi-Fi модул. По този начин я обръщаме, като този чип сочи нагоре. По този начин пасва. Така. Следващата стъпка е да вземем рамката за батерията. Тази конфигурация, която имаме, поставяме рамката за батерията, ето по този начин, като по-късите рамена са към предната част на долният корпус. Сега ще поставим винчетата. Тук всички винтове са еднакви, така че смело използвате който и да е от винтовете. Квадрокоптерът може да бъде управляван както с дистанционно управление, така и с смартфона. Ето оформи се корпусът, в който се поставя батерията. Може да поставим съвсем спокойно батериката, по този начин знаете. Тя си влиза вътре в корпусчето, което отделя между двете платки. Сега ще видим коя е втората ни платка. Сега ще вземем приемникът. Ползваме тези гумени накрайници, за да ги поставим ето в тази част на рамката за батерията, така че да даде известно разстояние между батерията и получателя и приемникът. Това малкото винче, което се вижда, служи за настройка на жироскопа и обикновено не е необходимо ние да направим каквато и да била корекция, идва стандартно зададено, така че ако квадрокоптера видим, че започна да не се държи подобаващо, можем съвсем легичко да регулираме жироскопа, така че да осигурим стабилност на полета ни.
Така, сега ще поставим платката. И отново с винтове. Избираме си който и да било. Това казва, че трябва да мине, когато сме поставили вече рамката, от лявата част. Така че лесно да може да я прикрепим към приемника. Лесно, сега след като сме направили всичко това, поставяме приемникът, като кабелчето следва да сочи към задната част на корпуса. Това е кабелчето за батерията, което ще използваме след маничко. Когато се изгубява изключително лесно, частите, ако в случая, че катастрофираме, могат също да бъдат заменени много бързо. Подходящите квадрокоптери за обучение, главно домашни условия. Поставим двете части заедно. Много внимателно трябва да разместим кабелчета, така че да не се наранят. Сега ще сложим болтовете. Беше да имаме един магнит, но в момента липсва. Квадрокоптерът разполага собствена HD камера, така че ни позволява да виждаме картината в реално време. Разполага с два режима на полет, така че можем да го използваме като по-скорострелно устройство или да разчитаме на това, че ще се държи по-стабилно и за по-плавен полет. Полета, така начин лупинги, да бихме могли да го използваме, когато вече сме достатъчно сигурни, можем да управляваме устройството правилно и достатъчно стабилно. Това приключихме основното сглобяване на корпуса на квадрокоптера, прибавяме на двете плати. Преминаваме към запаковането на двигателите, поставянето им и стартиране на устройството. Както виждате, ние вземаме много време. Така, много е важно да се провери дали е перка по часовната стрелка или не, като съответно те са разположени по този начин. А перките са по часовниковата стрелка, Б перките, както е отбелязано, са обратно на часовниковата стрелка, в случая тази по часовниковата стрелка. Имаме една резервна перка. Ако решим да сменим, ето е двигателчето. Поставяме го, така казахме, това е по този начин. Отново имаме по часовниковата стрелка, която
резервна перка, двигател с перка, поставяме го този начин. Има винче, което като кликне, сигурни сме, че двигателят е поставен правилно към рамото. Така, това е обратно на часовниковата стрелка, counterclockwise. Тук се вижда, че перката резервната е бяла. За какво се прави това? За да даде веренето за това, кои перки се въртят по часовниковата стрелка и кои не. Обикновено тези, които се въртят в дадена посока, се да бъдат с един и същ цвят, така че да е по-лесно за нас като потребители да се ориентираме. Още една перка, която се върти обратно на часовниковата стрелка. Отново още една резервна. Всичките идват в комплекта, така че ето и последната част, която ще монтираме сега. Ето този начин. И имаме един завършен квадрокоптер. Сега ще поставим батерията. И ще стартираме с радио, да видим какво сме направили. Батерията се поставите по този начин. Като включваме. Сега ще вземем радио. За целта ще използвам радио Devo F7, което е с... Сега ще задам, ще избера режима. Който е предварително преконфигуриран за устройството QR. Ето, готови сме. Ще го изключа отново. Ще включа в рамките на 10 секунди. Трябва да свържим и устройството. Устройството ще започне да мига в долния си край. Отгоре има още един показател. Той не е за така, какъв тип имаме. Устройството цъка, както чухте. И в следващия момент вече сме готови да стартираме този двигателите. Всичко върви нормално към момента. Сега ще отделя, заради въздушния поток, който се образува, ще отделя тези перчици да не паднат и ще излитим. Това е всичко. Лесно и бързо. Можете да имате собствен квадрокоптер, да го сгубите вкъщи и да се радвате на чудесни полети. Правилото. Първо разкачаме батерията, след това спираме радиото и сме приключили. Ако нямате време, бихте могли да се закупите и сгубен вариант от нас, като вариант, който ние предлагаме е с сгубен корпус с поставени платки. От вас е необходимо само да се поставят рамената, действате напред. Имаме варианти, които е без никакво радио, с радио Devo 4 и с радио F4, на което може да видите картината от камерата в реално време на монитора на вашето радиоуправление. Ако имате някакви въпроси, може да ни пишете и свържете с нас.